Величкова и сме в залата на Топ Ранг, заедно с нашия шампион Кубрат Пулев и Стилян Митков, който е председател на Българската асоциация в Невада. Имаме щастието да бъдем поканени тук в залата и да отразим наживо какво се случва. Направо към един от основните въпроси. Съвсем наскоро подписа договор с Топ Ранг, една международна агенция, която е на много високо ниво. Какво е да работиш в екипа на Боб Арам? Той е световно име и се свързва с много големи звезди в бокса, като Мени Пакиао и Мохамед Али. Значи подписах този договор, който за мен е голяма стъпка напред в моята кариера, защото изключително важно е. Това е едно поле за изява, което мога да се доразвия. И в Щатите е един голям боксов пазар, огромен, и който пазар не само мога да се доразвия, който мога и да науча много неща, мога и да добия допълнителен опит, за да може да достигна до моята цел, моята мечта. Каква е твоята мечта? Всички да знаят да стана световен шампион в тежка категория. Значи ти имаш вече шансове, след като би миналата година Фюри в България, вече реално си претендент за световната титла. Да. Ще се биеше за световна титла до края на тази година. Надявам се до края на тази година, ако не е началото на другата, така че въпрос на месеци не е толкова до такава степен да прибързаме. Въпросът е, че сега имам матч другата събота, който... палци, знам, че ще победиш, усещам го. 23 март и българите в България могат да гледат, и тук в Щатите могат да гледат по ESPN, в България по Диема Спорт, там спортните канали на Диема. И смятам, че ще бъде един нелесен матч, но аз мисля, че съм по-добри и че ще победа. Матчът с Джошуа зависи ли от победа евентуално в Калифорния? Ако няма победа, няма матч. Да стане, точно така. Мен ме интересува сега за този предстоящия матч. Познаваш ли добре опонента си? Какво знаеш за румънец Богдан Динов? Добър боксьор е, висок, малко по-висок даже от мене. Боксьор, който има опит и на професионалния ринг, и на аматьорския ринг. Сериозен боксьор е. 18 победи, една загуба само, или 17 мисля, че. Една загуба, което значи, че е боксьор, който е много, много добър. И подходихме специално в тренировките, специално към него, спаринг партньори, абсолютно всичко, затова сме тук и аз и брат ми. Подготвяме се тук в залата на Топ Ранг. Договорът е подписан, всичко е на лице. Остава да бием. Още един въпрос относно първия в момента, номер 1, Антони Джошуа. Да. Мислиш ли, че можеш да го биеш? Разбира се, че мога. С какво го превъзхождаш? С много неща. Превъзхождам го с много качества. Естествено и той си има неговите силни страни, опасен е, безспорно. Последния матч, когато игра с Поветкин го водеше почти през цялото време, но видяхме, че към 6-7 рунд той го нокаутира, което значи, че просто е опасен противник и трябва да се внимава всяка една секунда с него, да съм на штрек. Но пак ще кажа, че аз се концентрирам в момента върху този предстоящия ми мач, защото остават 5 дни в Калифорния и сме се концентрирали, целият екип, целият тим сме се концентрирали върху този мач, тази победа, защото тя е не по-малко важна, като приема победа срещу Джошуа. Това е част от цялата победа. Така че това е изключително важно и давам всичко от себе си. И тук сме се уединили в тази хубава зала. Е предоставена само за нас изцяло и тренираме и аз и брат ми тук. Да, също така. Ще се наложи ли според теб да оставаш за по-дълъг период от време, след като подписа този договор с Топ Ранг? Разбира се. Значи... Склонен ли си да се преместиш тук в Щатите? Евентуално треньорска кариера след това? Премествам подготовката, както беше в Германия, премествам сега тук в Щатите. Тоест ще се подготвим през по-голямата част от времето, ще се подготвим тук в Щатите, в Вегас. И се радвам за това нещо, защото е едно ново начало, което
което нали, тук са ни предоставени абсолютно всякакви условия. И града ми харесва, има също много българи, много приятели, много познати хора. Благой Иванов Багата и той е тук. Имам и други приятели, които изобщо е една приятна атмосфера, хубав град, чист град, готин. Всичко е много, много. Кой избра обаче да живее постоянно в Вегас? Ти би ли го направил? Не бих казал, че мога да го направя. Сега човек не знае какво ще му дойде до главата. Може би да се влюбва в някоя чернокожа приятелка. Има много красиви. Аз си мислих, че ти имаш сериозна връзка и да се бъде. Не казвам, че нали, тя любовта не пита. Аз имам сериозна връзка, но нали, то... Значи хората се женат 20 години заедно, 5 деца имат, пък се разделят. Нали? Продължават напред. Да, но става просто, че любовта не пита. Никой нищо не знае пред какво може да го изправи съдбата. Нали? Аз зададох въпрос също на Ули, на треньора ти. Къде е по-добре в боксов план? Къде е по-добре? Германия или Той 100% е казал, че Германия, защото на него там му е по-удобно. Естествено, той си е немец и си е вкъщи. Да. Но виждате, че той му се налага да дойде и тук също се чувства много добре. А ти специално, как го виждаш по-добре? Кое е по-добре? Вижте, за мен няма по-добре. Тук става просто за тренировка и професионализъм. И там, и тук е добре, защото аз се отнасям сериозно към това, което правя и го правя с желание и с любов. Тук става въпрос за сериозни неща и когато гоним сериозни цели, за мен може и в Африка да отидеш. Въпросът е да се подготви Аз имам един много интересен въпрос. Кажи някой, примерно, нещо, което в труден момент, в твой труден момент, което те мотивира. Имаш някаква любима фраза, имаш ли някой нещо, аз винаги съм казвал моето мото, че няма начин да няма начин. Не може да не може. И много пъти приемам в една или друга ситуация, не само в бокса, житейска ситуация от битието. И някой каже, не, това няма да стане там, както така го ми викаме, няма. Не може, трябва да стане. Няма начин, ето го Интервал Пулев го допълва нещата, той много добре знае за какво става въпрос. И така, това се изгражда, опита, вярата се изгражда с времето. В какво и закоравява така психиката на човек и моите специално, защото аз се уча, не докато съм жив, сигурно и в отходното ще се уча до такава степен. Така че това ме прави все по-добър всеки ден, ежедневно да се подобрявам и да се усъвършенствам. Любима фраза имаш ли? Нещо, което това да е те моята води любима постоянно. фраза. Няма начин. Супер. И когато сме по-непримирими, българите като цяло трябва да бъдем с по-голямо самочувствие, да сме по-непримирими, за да може да си устояваме нашето и да си нагласиме нашата къща да е както трябва. Защото така сме се предали, нали, и викаме, то няма да се оправи, то няма това. Някои българи питат, като се поправи, ние ще се върнем. Няма, тук си трябва самочувствие, трябва воля и трябва действия, правилни действия, будни българи. Това е. Какво е най-важното нещо, което научи от твоя треньор? С него определено работиме основно върху защитата, естествено ударите, естествено много други неща, но основно това, което когато срещу Кличко излезнах и заради това загубих защитата, тогава бях прекалено самонадеян, прекалено вироглав. Нали, а тези неща трябва да са балансирани, да има хармония. И сега с него работим основно върху защитата, вече не я подобрихме така много, но въпреки всичко продължаваме да изчистваме детайлите и да работим върху това. Естествено, бокса е съвкупност от качества и трябва човек да има един спортист на такова ниво, трябва да има много качества, като бързина, като издържливост, като бърза реакция, остър ум, остри мисли. И всичко това се прави в тренировка, в залата и ние много пъти с него спориме, обаче нали, в крайна сметка стигаме до консенсус, защото и аз съм много твърд. И когато съм сигурен в нещо, то 100% е така.
и не казвам някои неща така просто, защото така ми е скимнало, а съм ги изследвал много пъти и във времето съм ги преизмислил, така, премислил. Живял точно така, да. В едно интервю казваш, че винаги преди матч обичаш да чувстваш победата, също да се чувстваш добре, че можеш да победиш опонента. В момента как си за 23-ти? Чувствам се, че мога да победа, чувствам се много силен, чувствам се уверен в себе си, но пак и това трябва да е в баланс, защото когато беше с Кличко бях прекалено самоуверен и си мислих, че просто не оценявах, че се изправям за световна титла, си мислих, че излизам на някакво републиканско първенство в Ямбол или в Сливен, България, което, нали, след това ми се показа, че не е точно така. Да. Имаше... Така че всичко много е важен баланс. Много е важен баланс. Споменаваш, че Българската федерация така ти е помогнала да влезеш от аматьорския в професионалния бокс. Как си да Българската федерация, конфликтите не точно Българската федерация ми е помогнала. Аз съм и помогнали българските треньори. Българските треньори по бокс. Започваме Тодор Занданов, който почина, Бог да го прости. Тодор Вълков, който почина, Бог да го прости. Тодор Занданов, Михаил Таков, Борислав Бойджиев, много боксери, много треньори. Константин Петков, Железото, който е тук в Щатите. Много треньори, може би забравям много. Веселин Пашелев, много в националния отбор, в клуба, в ЦСК. Тези всичките треньори аз съм взимал от всеки един по нещо. И съм дошъл да дойда тук. Петър Лесов. Всички тези треньори са ни били в ъглите и са треперили за нас и са блянували ние да отидем и да станем първи на даден турнир или на европейско първенство или световно или олимпиада. Така че на тях благодаря, а пък, нали, съответно те трябва да са благодарни, защото всичките те са били добри боксьори, за да станат след това треньори, да предадат този опит на мен и на такива като мене. И, нали, преди това сме благодарни на всичките предишни треньори, изобщо на цялата българска боксова школа. Знам, че имате с брат. Защото не един път българите, нали, боксът не започва и не свършва с Кобрат Полев, надявам се не свършва с него, но още преди това, нали, сме имали много боксьори, които все още и Юли Вегнер и по света ги споменават български боксьори, като Серафим Тодоров, като Гао Маринов, като Свилен Русинов, като много боксьори. Петър Стоименов, наистина много боксьори. Това е точно... Така че много пъти съм бил горд с тях, нали? Защото не идвам примерно от една Македония, която не може да се похвали с подобни неща. Или Албания, или нещо от сорта. Нали? Дори една Турция, която е голяма и мощна, пак не може да се похвали с подобни шампиони. Докато ние, една малка България, винаги сме имали добри и силни таланти, което, нали, пак е самочувствие. Виждаш ли някой след тебе? В залата, знам, че имате зала в София. Има и със сигурност ще бъде по-добре, защото този опит, който аз имам, ако се допитат до мене и до контактите, които имам, със сигурност може да изкараме един голям талант, поне професионален бокс. Но в момента не можеш да назовеш някой конкретен, за който се сещаш. Да не ми дигаме, чакайте са млади още. За съжаление нямам такова голямо наблюдение да кажа до такава степен, че, нали, този специално или онзи, с които да работиме, но професионалният бокс в България се развива и той ще се развива все повече, защото хората виждат, че аматьорският бокс е, нали, един трамплин към професионалния бокс, а професионалният бокс е интересният бокс, по-трудният естествено, по-зрелищният, но и бокса, спорта, който носи много пари и средства. В тази връзка, каква е разликата между тренировки и матч в Америка, в Съединените щати и в България? В България, за съжаление, няма спаринг партньори. Трябва да поръчваме спаринг партньори от чужбина, да идват самолети, да се плащат много разноски по тези неща и много по-малко като пазари и като възможност. Именно заради това и в Германия, и тук има много боксьори, които са здрави, силни боксьори в тежка категория, с които аз мога да израствам, правейки спаринг. Така че това смятам, че е нещо много важно
Отделно и в двете държави професионалният бокс е силно развит, което е изключително важно за мен. Като бъдеще. Казваш като развитие, значи колко напред гледаш? Като развитие, в смисъл, колко още след световното? Дай Боже да я вземеш. Нека да я вземе, това е целта, оттам нататък. Има ли следваща стъпка след това? Следваща, за сега не съм прогнозирал, нали, имаше една приказка, ако си правиме планове, че разсмеме Господ, така че такива далечни планове да не си правим, защото нали, не знаем какво ще се случи. Плановете са ми близко бъдеще, нали, до година-две, там нататък вече, като Сабия покаже. Един друг въпрос. Какво мислиш за българската публика? Сърцата? Ами вчера даже си говорихме с Ули Вегнер, с моят треньор, и той каза, България е друго, когато съвсем различна атмосфера от Германия, защото в Германия хората са така имат повече опит с бокса и не са до така степен емоционални, докато в България много от хората те никога не са присъствали, дори не са гледали боксов матч, камо ли да присъстват на живо. И когато ние направихме тази последната гала, която беше, смятам, че хората, които са били вътре в залата и пред екраните, но особено в залата, са оставали с такива емоции, такива спомени, които нали, малко някъде могат да имат нали, същите. Така че това голямо шоу и събитие го предоставихме в България, за което аз нали, направих не малко и съм доволен. За мен това е важно, доволен съм. На всяка друга по света може да взема много пари. Нали. В България няма да казвам колко пари взех, защото ще ми се смеят някакви хора. И няма да повярват, може би. Въпреки, че по вестниците изписаха, че съм взел над 1 милион и така нататък. Някакъв последен въпрос. Последен, Аз пак искам Аз пак искам да се върна вчера много първо да ти благодаря за това, че отделите толкова много внимание на децата. Бяха уникални. Имаше две близначки направо. Гледах куклички, приличите направо. Радвам се, че българите така, както и в Чикаго, така и тук, се умяват някакси да се съберат в такива моменти. Беше наистина едно прекрасно така събиране. Краси, чакай малко, мисли малко. Беше едно прекрасно събиране и аз съм доволен, защото смятам, че много от тези деца и хора останаха така с гъвкав спомен, което е най-важното, да има усмивки и да бъдат щастливи. Точно така беше. Хубаво е, че така се събраха като едно голямо семейство и беше много яко. Предполагам, че и сега в събота на боксовата гала в Лос Анджелес ще има наистина много българи и така ще като един празник, надявам се да им дам победата и да бъдат още по-щастливи. Но важното е, че се съберат и ще живеят една българска вечер. Пожелаваме ти го, пожелаваме ти да победиш, вярваме в теб. Благодаря. Това е нашия човек. Благодаря. Дано и само за това тренираме тук. От името на цялата българска общност в Вегас. Трябва малко повече така да имаме самочувствие, защото сме уникални хора българите и сме много сърцати, добри, гостоприемни, истински хора. И там даже от кръчмата ми разправяха, че чат-пат са повбивали като български партии. Ма викам, няма значение, дори да се сбиват, ще им правиш български партията, за да може да си прекарат готино и да се събират. Успяхме да направим интервютото, защото не смятам, че кръчмата е най-подходящото място. Не, тук е супер. Да го направим както трябва, там е за друга цел. И аз благодаря много, успех ти пожелавам, жив и здрав. Много интервю става. Мислиш ли? Да. Ами първо. Първо. И на мен